Здравейте от мен. Намираме се на опитно поле с рапица в землището на село Еленово, община Нова Загора. Характерното за това поле е, че поради лошите метеорологични условия и много продължилата дълга и суха есен, седбата беше отложена до много късен период в годината при много суха почва и сравнително качествена заготовка. Това, което виждате днес като развитие на културата, показва много добрите компенсационни възможности на хибридите, тъй като поникването беше в средата на октомври и беше направено едно много късно третиране с топрекс в средата на ноември като фунгицид и като растежен регулатор. Всички тези екстремни климатични условия не дават възможност да наблюдаваме това, как се развиват хибридите на Синджента в неблагоприятни климатични условия и какви са техните компенсаторни възможности. Друго характерно за това поле е, че използваната технология за сиитба е с ялка за точна сиитба и междуредовото разстояние е 45 см. Предвид неблагоприятните климатични условия, които продължиха до късно през есента, Полето беше засято в последния възможен агрономически срок, който позволява сидбата на рапица.